Да имаш апартаментче в курорт. Това вече е отживелица, от която съвременният човек не се интересува. Днешният купувач на втори дом първо си прави внимателно домашното. Той вече проучва, сравнява, допитва се и в крайна сметка избира стойностен имот, който с гордост да притежава и обитава за години напред. Но в същото време имотът да запазва стойността на вложените в него пари, а защо не и да ги преумножава, благодарение на своите ценни характеристики, отлично местоположение и вродени качества. Днес искам да ви покажа точно един такъв новостроящ се жилищен проект и то в царския курорт Боровец. Само на около час път от София, сред вековните борови гори на Рила, далеч от шума и тълпите туристи, но близо до пистите и атракциите на световно известния курорт, с нашия партньор Сотир Немов развиваме Seven Angels Luxury Residence. Това, което привлече моето внимание още при първата ми среща с Сотир, бе, че той не говореше за поредния комплекс от ваканционни апартаменти, а амбицията му отиваше много по-далеч. Да създаде частен алпийски клуб, който да се превърне в уютния планински дом за цялото семейство и от който дом винаги сме имали нужда. Място за среща на добри хора. Това е запазената марка на Seven Angels Боровец. И още, собствен семейен дом, който ще ни осигури най-прекрасните моменти. Семейни уикенди, коледни празници, ски ваканции, летни дни в планината, а защо не и нашето планинско убежище за бягство от стреса на големия град и дори за по-дълги престои през абсолютно всеки един сезон на годината. Този алпийски клуб тук си има име – Seven Angels Owners Club и той ще предлага набор от услуги, типични за много по-зрели алпийски дестинации. Дегустации на благородни напитки и храни, резервации за ваши гости при преференциални условия, организация на събития, семейни и бизнес мероприятия, трансфери с шатъл бас от всички точки на страната и съседните ни държави. И нещо, което почти липсва на българския ваканционен пазар. Истинска консиерж услуга. Представете си, че изпращате едно кратко съобщение. Идвам утре на обяд, а когато стигнете до Боровец, хладилникът ви е зареден, масата в ресторанта е резервирана, камината е подготвена, а часът за масаж вече ви очаква. Това е нивото на обслужване, към което се стремим в Seven Angels. Например, ресторантът Seven Angels Alpine Club ще бъде разделен на секции, които ще покриват разнообразните нужди на неговите посетители, предлагайки винена библиотека, дегустации на специални храни и питиета, пура-бар, камина, алпийска кухня, частни вечери в приватна обстановка, а екстрите в комплекса дори не свършват до тук. В Seven Angels имаме още ултрамодерен уелнес и спа център с вътрешни и външни сауни, малък басейн с дифузери, парна баня и стаи за масаж. Енергията на това специално място ще бъде съчетана с уменията на доказани специалисти, практикуващи природна медицина, които ще гостуват регулярно в двата специално създадени за целта кабинети. Например, аюрведа, ирисова диагностика, юмейхотерапия и много други. Също фитнес център с фитнес уреди Техноджим, детска зона за игри и забавление, интегрирана смарт хоум система във всяко едно жилище, италианска кафе-сладкарница, разбира се скиорна или склад за велосипеди също, два паркинга, закрит и открит паркинг с индивидуални паркоместа, които са достъпни за продажба. Целодневен безплатен транспорт от комплекса до първа станция на кабинковия лифт в Боровец. Зад цялото това впечатляващо обслужване стои Seven Angels Management, дъщерната компания, която ще отговаря за поддръжката на комплекса, ресторанта, управление на спа зоната и ще развива също програмата за отдаване на апартаменти под наем или така наречения Rental Management.
Така че, ако и вие, като мен, решите да използвате жилището си само за част от годината, останалото време вашето жилище може да работи за вас и да ви носи допълнителен доход. Защото да, в Боровец традиционно има платежоспособно търсене на луксозни резиденции с екстрите на истински дом за кратък или по-дълъг престой и дори за сезонно наемане. И да, в Боровец липсва такова настаняване на най-високо премиално ниво. Какво означава това за собственика на жилище Seven Angels Luxury Residence? Висока наемна цена, постоянна заетост и дълъг списък от платежоспособни наематели. Без да се занимавате с резервации, почистване, маркетинг или оперативно управление. Всичко това може да работи за вас. Това е и концептуалната идея на Seven Angels Private Residence – да се превърне в един от най-добре обслужваните комплекси в Боровец. Друг важен елемент е, че към днешна дата не говорим за идеи на хартия, за обещания или само за едни прекрасни хубави намерения. Проектът вече е в напреднал етап от строителство и ясно се очертава как ще изглежда крайният резултат. За купувачите това означава по-малък риск и повече сигурност в бъдещата стойност на този висококласен имотен актив. Последвайте линка, който ще оставя някъде под видеото, за да разгледате подробното описание на проекта, да видите оферти за наличните свободни апартаменти или да се свържете с екипа на Stonehard Premier by Luximo, който ще ви осигури персонализирана консултация. Това е Seven Angels Luxury Residence Боровец, нашият частен алпийски клуб. Присъединете се към общността ни и станете горд собственик на апартамент в един от най-забележителните нови планински комплекси в България.